Здравейте, включвам записа. А, И днес започваме. Добре дошли на обучението на втория ден на обучението Женско богатство. Вчера говорихме за паричните архетипи и за това какво ви спира по пътя към богатството. Днес ще направим следващата важна крачка. Ще разгледаме как можете да постигнете финансовата свобода, като правите това, което обичате. Нека да ви задам един важен въпрос. Възможно ли е да печелиш пари с лекота и радост, като се занимаваш със своето любимо дело? Днес ще разбием мита, че парите идват само с труд и жертви по тежък начин. Ще ви покажа, че всъщност, когато работите с любов и вдъхновение, парите идват с лекота и започвате да печелите с лекота. За тези от вас, които не са изгледали първия ден на нашето обучение, изгледайте го, имате записите на имейлите си. Също така можете да влезете в нашата платформа School. Аз ще ви оставя линк за регистрация там. Там ще бъдат всичките дни на обучението, както и много други безплатни и платени ресурси, така че можете да се възползвате от това. Отговорихте ли си на въпроса? Чудесно. И нека да ви разкажа за една моя клиентка преди няколко години. Тя обичаше да прави много ръчни бижута. Дълго време вярваше, че това е просто хоби, работеше в държавната администрация, защото вярваше, че няма да печели достатъчно, за да се издържа от това, въпреки че ни харесваше това, което работи. Но все пак човек трябва да яде и затова тя се издържаше, като работеше в администрацията. Когато започнахме да работим заедно, тя промени своето вътрешно отношение към парите и започна да приема, че заслужава да печели от своята страст. Постепенно започна да предлага своите бижута онлайн, да създава нови дизайни, да развива марката си и днес тя има успешен бизнес и продава бижута по целия свят. Собствен бутик, в който предлага. То е направо като галерия, защото няма две еднакви бижута, които да са копи-пейст. Всичко е ръчно изработено и всичко е уникално, но най-важната стъпка за нея беше да повярва, че парите могат да идват с лекота от това, което обичаш. Всъщност това беше най-големият проблем. Тя смяташе, че няма как да правиш нещо с лекота, от душа, от сърце и на всичкото отгоре да ти плащат, то да ти плащат така, че да можеш да живееш с тези пари. Ако парите не бяха проблем за вас, какво бихте правили всеки ден с удоволствие? Можете да ми отговорите, да включите микрофоните и да отговорите, а можете да си запишете в тетрадките, които имате. Съветвам ви да записвате, защото след малко ще има още въпроси. Записвайте си отговорите, ако в момента не сте подготвени и нямате тетрадка, химикал или лист, тогава извинете, тогава изгледайте отново записа и отговаряйте на въпросите. Целта на следващите няколко въпроса е да опознаете своята страст и да разберете как можете, кое е вашето любимо дело и то ще ви даде вашата страст и потенциал за печалба. Защото това, което обичаме да правим, нашите хобита, това са нашите наистина потенциали, това е нашия потенциал за печалба. Въпрос едно. Какво обичаш да правиш толкова много, че, само да махна екрана, че забравяш за времето, когато го правиш? Има неща, които когато правим, не усещаме как времето лети. За какво хората често ти казват, че си добра? Какво би правила, дори ако не получаваш пари за него? Как би изглеждал перфектният работен ден за теб? Кои твои умения или таланти биха могли да допринесат стойност на други хора?
защото хората са склонни да дават пари за това, от което те имат нужда, което им дава на тях ресурси, енергия, това, което им носи полза. Помислете си върху тези 5 въпроса и запишете отговорите. Всъщност, за да превърнеш своето любимо дело в източник на доходи, е необходимо да имаш изпълнени едновременно 3 основни елемента. Първото, това е страстта. Страстта, това е да обичаш това, което правиш, да гориш с него, да имаш желание това, което правиш, да го правиш постоянно, независимо от времето, от неуспешните опити, от усилията. Второто нещо, това е умението, да развиваш своите способности. Имам една любима фраза от Едисон. Аз не съм се провалил, просто открих 100 начина, които не работят. Това е по отношение на изобретяването на електрическата кружка. И всъщност ето това е нещото. Уменията идват с повторенията, с работите, с неуспешните опити. И третото нещо, което всъщност е елемента, структурата на успешното любимо дело, е да намериш пазар, да намериш кой да плаща за това, което обичаш и което умееш да правиш. Ако имаш само страст, това означава да си фен. Примерно футболните фенове, това са хора, които имат страст към футбола, но стоят пред телевизора, пият бира и викат по съдията или по играчите. Те не получават пари и доходи от своето любимо занимание. Ако имаш страст и умения, но никой не знае за тях, не ги предлагаш, не ги продаваш, нямаш пазар, също това си остава на ниво хоби. Ако пък имаш пазар, но нямаш страст или умение, ти пък няма да си успешен, защото успешните хора наистина правят всичко от душа и сърце. Да се върнем на примера на моята клиентка, която обичаше да прави бижута и все още обича да прави бижута. Нейната страст е да създава красиви аксесуари. Умението е, тя експериментира много, учи различни техники за изработка на бижута, учи знания за материалите, получи различно и на практика успя да наистина да комбинира различни методи за изработка на метал, на естествени материали, други, като кожа, като пера, които да се превърнат в произведения на изкуството. И съответно, извинявам се, нещо ми стана, съответно пазара може да бъде сергия на някой базар на занаятите, може да бъде магазин, може да бъде онлайн платформа. Това е даже още по-лесно в днешно време да продаваш и онлайн. Така че структурата на любимото дело на всеки един не е толкова сложна. Много често, всъщност, за да започнем да правим това, което ни харесва, за това нещо стоят нашите ограничаващи вярвания. Какво имам предвид? Много често чуваме, не мога да изкарвам пари от това, което обичам. За да печеля много, трябва да работя упорито и да се жертвам. Парите и страстта не могат да вървят заедно. Сега ще трансформираме тези убеждения в положителни подкрепящи вярвания, защото ако не изчистим ограничаващите ни вярвания, нищо няма да се получи с лекота, а по-скоро, нали, ти ще се опитваш да продаваш, ще твориш някакви неща, но клиентите ще бъдат малко и недостатъчно на брой.
Всъщност, как ще работим с ограничаващите вярвания. Записвате си ограничаващото вярване, което мислите, че е за вас, и го заменяте с подкрепящо такова, което би подкрепило положителната нагласа в този посока. Например, едно от най-често срещаните ограничаващи вярвания: трябва да работя много, за да печеля добре. Знаете, че нашия народ силно вярва в това нещо. Не случайно имаме поговорки от рода на лозето иска мотика, а не молитва. Друго такова ограничаващо вярване, че без който не работи, не трябва да яде. Ето още една такава поговорка, която е от българския народ. Тоест, ние силно вярваме като народ, че ако няма положени много усилия, нещата не се получават. И много е хубаво да обърнем това ограничаващо вярване в подкрепящо такова и новото утвърждение да звучи от това: парите идват към мен с лекота, докато правя това, което обичам. И когато вярвате в това, то наистина ще се случи. Това не означава, че трябва да спрете да придобивате умения, че трябва да спрете да търсите пазари. Не. Но всичко ще става далеч по-лесно, ако нямате ограничения в главата си. Ограничаващо вярване, друго, е: не заслужавам да получавам пари за хобито си. Това е хората, които са с ниска самооценка, хората, които от деца чуват: абе, тебе, нали, кой ще те поиска, те такива непризнати гении, светът е пълен много с тях. Всъщност това ограничаващо вярване трябва да бъде заменено с утвърждение от рода на: заслужавам да бъда възнаградена за своята стойност и талант. Ограничаващо вярване, друго, е: парите ще спрат, ако спра да работя усилено. Аз имам приятел, който от 20 години не е почивал нито един ден. Той има малък бизнес и вярва, че ако отиде на почивка, ако затвори бизнеса и света, ще се срутят. Всъщност, единственото, което може да се случи, е да е преуморен до смърт. Но хубаво е това ограничаващо вярване да замените с: изобилието е моя естествена реалност, аз мога да си позволя да почивам и да се наслаждавам на живота. Всъщност парите са енергия, както всяка една друга енергия. Те по своята същност не са нито добри, нито лоши, имат, те носят в себе си не само материална стойност, но емоционален, родов и кърмичен заряд. Когато ги губим или не ги крадат, това не е просто неприятна случка, ами знак на рода, подсказващ дълбоки процеси, които текат в енергийната система. Започнах да ви разказвам това, защото се сетих за една случка, пак с моя клиентка, която много често ми казва така: аз харесвам това, което правя, печеля, и тъкмо ми тръгнат добре нещата и единия път ми обраха магазина. Тя имаше малък магазин за козметика. Так му вика, си стъпих на краката, започнах друг бизнес, загубих част от парите, в някаква схема попадна от тези игрите и постоянно някакви такива неща и се случваха. И когато губим или ни крадат пари, това наистина е знак от рода, че има едни по-дълбоки процеси, които текат в нашата енергийна система. Ако загубата на пари е повтарящ се модел във вашия живот и във вашето семейство, това може да означава, че в рода има или несправедливо натрупани богатства, богатства, които са дошли от дългове или заграбено имущество в миналото. Родът изпраща знак, че е време тази енергия да бъде осъзната и изчистена. Между другото, не е задължително всички в рода да повтарят един и същи родови модел. Напротив, повтарят, не при всички се проявява, но ако това нещо се проявява при вас,
значи вие трябва да осъзнаете и да изчистите тези негативни моменти, които са се появили във вашия род. Понякога загубата на пари е отражение на вътрешните блокажи, свързани с материалното ни благополучие. Ако в рода имало вярвания от сорта на парите са лоши, богатите са нечестни, големите пари носят нещастие, ако имаш пари, ще си загубиш приятелите. Тези програми могат да създадат и подсъзнателна склонност към загуба. Също така тук са и програмите да бъда лоялен към рода си. Ако нали, от дете чувате, в нашия род всички сме бедни, но честни, как така нали, ще си позволиш на ментално ниво да бъдеш богат, след като нали, родът ти не е такъв, значи той ще се отрече от тебе. Такъв смисъл. Кражбата на пари може да показва, че в рода има модел на жертвоготовност и отнемане. Някой от предците ви може да е бил ограбен, измамен или да е давал прекалено много от себе, на другите за сметка на себе си. И това може да се проявява като несъзнателен стремеж към изкупление чрез финансови загуби. Вие раздавате всичко, което печелите, за да може нали, да компенсирате това. А понякога загубата на пари е начин Вселената да ни насочи към нов път, към нови възможности или да ни освободи от ненужни привързаности. Между другото, това не се случва от раз. Вселената първо дава малки знаци. Например, ще ви откраднат портмонето в градския транспорт. Или нещо такова дребно, което може дори и да не забележим в един момент, или поне да не свържем, че е някакъв знак. Ние обикновено трябва да се вглеждаме и да се опитваме да се прислушваме към знаците, които ни дава околната среда и които ни дава Вселената, но ако не обърнем внимание, тогава ще се случи нещо по-голямо, по-значително и така нещата ескалират, докато нали, без едно някой ви чука на вратата и къде отвори бе, събуди се, виж какво се случва. Внимавайте за предупрежденията. Ако загубите пари, не се ядосвайте, а по-скоро се запитайте какъв урок ми носи това, какво трябва да променя в живота си. Помнете, че парите идват и отиват, те винаги могат да бъдат спечелени отново, но родовите уроци остават и ние повтаряме едни и същи модели, докато не ги осъзнаем и не решим съзнателно да оставим тези, които вече не са актуални за нас, а тези, които ни подкрепят и са в наша полза, да ги прилагаме и да ги предадем и на нашите деца. Всъщност, това беше едно кратко лирическо отклонение, но сега ще поговорим за това какво, каква е първата малка стъпка, която можете да направите тази седмица, за да започнете да печелите от любимото си дело и от това, което обичате. Например, нещо малко, помислете си. Давам пак примера с моята приятелка с бижутата. Обичаш да рисуваш, отвори си профил в социалните мрежи и качвай там твоите рисунки. Обичаш да консултираш, предложи безплатна консултация на някого. Обичаш да правиш сладкиши, предложи проба на приятели. Запишете си вашия план от какво можете да предложите безплатно, на минимална цена. Няма значение, просто нещо в посока това да изявите себе си и своето любимо дело. Всъщност днес направихме огромна крачка към своята финансова свобода. Защото една жена, дори да има кой да се грижи за нея, нали, мъж в живота и съпруг, баща, няма значение. Важно е тя самата да може да изкарва пари, да има собствени доходи, за да бъде свободна и да не може да бъде манипулирана. Осъзнахте, че парите могат да идват с лекота, когато работите с вдъхновение и любов. А в следващата ни среща ще работим върху вашия план и как могат да текат парите наистина с лекота, но за това ще поговорим следващия път. Всъщност, стратегията за успех за това, което говорихме, е доста кратка и проста. Намерете си
ясна оферта, кажи какво точно предлагаш и как ще помогне на твоя клиент. Да бъдете видими, използвайте социални мрежи, блогове, платформи, показвайте работата си на всички, говорете с хората около вас, с какво се занимавате, изградете доверие. Понякога, то почти винаги първите клиенти идват от препоръки, започвате с близки, познати и не на последно място, това е последователността. Успехът идва, когато не се отказвате при първите трудности и когато опитвате отново и отново и всеки ден правите по нещо в посока своята мечта и избъдването й. Успехът не е просто да изкарваш пари. Има много работи, от които може човек да изкара пари, с които да се прехранва и да живее не лошо. Успехът всъщност е да ги получаваш с лекота, да получаваш удоволствие от това, което правиш и да допринасяш полза на хората около тебе. На следващата ни среща ще говорим и за изкуството на получаването. Как да позволите на Вселената да ви изпраща пари, подаръци, изобилие без усилие, защото това също е много важно. А, Ние можем да получаваме а, през работа, през умения, което никак не е лошо и всеки един трябва да го умее и да получава. Но много е хубаво, когато нещо ти падне ето така и изневиделица, леко. Всъщност женската енергия е такава лека, мека и когато вие живеете в своята мисия, в женската енергия, всичко наистина ще се получава леко и любимото дело, което вършите, но и ще получавате изненади под форма на подаръци, на бонуси и на какво ли не още. Ако искате да се задълбочите в тази трансформация и да издигнете живота си на ново ниво, ви каня на едно специално събитие на 3, 4 и 5 октомври. То се казва Орисана да успява и там ще навлезем в дълбочина в темите за изобилието, женската енергия, успеха. Но за това нещо ще ви разкажа също утре. Сега просто загатвам за това събитие. И всъщност, нека днес направихме още една крачка към вашата финансова свобода. Сега знаете как да превърнете своето любимо дело в източник на доходи без напрежение и без усилие. И важното е да поставите основите на своето дело, като настроите ума и съзнанието си по правилния начин и новите утвърждения, аз съм способна да печеля с лекота, докато правя това, което обичам, трябва да бъдат основата на всичко, което правите. И така, благодаря, че бяхме заедно до следващата ни среща. Бъдете уверени и вярвайте в своя успех. Аз съм Теодора.